Теодора Кръстева, изпълнителен директор на Българската асоциация на производителите на оранжерийна продукция, сподели, че е възмутена от обидите към фермери от страната на Стефан Бурджев. Към момента от Земеделското министерство няма коментар. В същото време оттам информираха, че браншови организации от сектор плодове и зеленчуци са заявили подкрепата си към Иван Иванов в писмени позиции. Те отменят планираните стачни действия в очакване на поетите ангажименти. Не може човек, който е в Министерството на земеделието и заема такъв ръководен пост, първо да обижда колеги по този брутален начин и да обвинява цял един сектор в лъжи, спекулации и така нататък. Обвиниха ни, че не работим през зимата, представете ли си. Ами хайде да попитаме господин Бурджев, производителите на оранжерийна продукция, защо те не работят? Колеги, които работеха целогодишно. Моля ви, нека не си задаваме риторични въпроси. Моля ви. Говоря за целия сектор плодове и зеленчуци, който беше противопоставен за пореден път с абсолютно непрофесионалното си отношение. От едната страна имаме хора, които са готови да отнемат живота си. Това е цитат. От друга страна имаме спекулации с цел да разриваме системата. Много искам да знам как разриваме системата ние, сектор плодове и зеленчуци. Разриваме смутиките. Да я разръчкваме, другия цитат, друг продължение на цитата всъщност, и да я възпаляваме. Ние какво сме? Цири или сме ни земеделците? Нямам думи. И да ни обяснява той на нас колко е несериозно в тая ситуация нашето отношение. Това е продължение на цитата. Не може така. И животновъдите, и ни, хората от сектор плодове и зеленчуци, имаме право на правилно отношение. Няма да позволим да бъдем разделени повече.